Здравейте, дами! Днес ще ви срещнем с доктор Ивелина Герова, визионер по темата за женското здраве в периода на перименопауза и менопауза. Доктор Герова специализира в разработването на хормонални и нехормонални методи за облегчаване симптомите на менопауза и превенция на социално значими заболявания. Днешната ни тема на разговор с нея ще бъде за здравето на щитовидната жлеза. Здравейте, доктор Герова, отново! След вашето успешно участие в подкаста Феномена жена в колаборация с БНТ, днес отново сте при нас и сме много щастливи от това. Здравейте и благодаря за поканата. Изключително ми е приятно и се надявам да направим разговор, който ще помогне на дамите и на зрителите да получат адекватна информация по отношение на щитовидната си жлеза. Да, сигурни сме. Още повече наистина след успеха на предишното ви участие и въпросите, които се задаваха. Вярвам, че отново ще сме полезни. Знаете, вече започваме с една рубрика от близ въпроси, на които трябва да отговаряте само с да и не. Малко е трудно, искате да кажете още нещо, но малко по-късно. Така че започвам. Увеличава ли се рискът от хормонални нарушения след 40? Да. Може ли проблем с щитовидната жлеза да се прояви само с умора? Не. Необходимо ли е редовно проследяване на щитовидната жлеза при липса на симптоми? Да. Означава ли ТСХ в референтни граници, че със сигурност нямаме проблем с щитовидната жлеза? Не. Може ли стреса да отключи проблеми с нея? Да. Достатъчно ли е само изследване на ТСХ, за да се оцени напълно функцията на щитовидната жлеза? Не. Можем ли с хранителен режим да излекуваме Хашимото? Не. Благодаря. Сега продължаваме вече малко по-подробно. С доста въпроси сме ви подготвили, така че Светлето може да зададе първия и действаме нататък. Първият ни въпрос ще бъде как се променя функцията на щитовидната жлеза при жените след 40 години и изобщо с напредване на възрастта. Тези 40 години. Много, много коментирана тема е за това какво се случва след 40-та ни година и процесите, които се развиват в организма, са валидни не само за жените, валидни са и за мъжете, разбира се, но когато говорим за щитовидната жлеза след 40 години, заболяванията и нарушенията във функцията са много по-често срещани при тях, може би до 10 пъти по-често срещани при жените, отколкото при мъжете. 40 години е една условна граница, която маркира от медико-биологична гледна точка прехода между активните ни репродуктивни години и средната възраст. Като средна възраст означаваме възрастта между 40 и 60 години, но това, което се случва в този период, не се отнася само до промените в един орган, в случая щитовидната жлеза. Имаме различни процеси, които текат едновременно и които обуславят ефектите, които наблюдаваме по отношение на здравословното си състояние. След 40 години започват хормоналните промени, т.е. започва обичайно при большинството от жените този преход към менопауза, така наречената перименопауза, така че промените в хормоналните нива със сигурност повлияват и работата на щитовидната жлеза. От друга страна върви съвсем естественият процес на стареене на организма. Малко не ми харесва българската дума стареене, в английският има по-удачен термин aging, който носи малко по-различен контекст от този на остаряването, но така или иначе ние използваме думата стареене и той след себе си адекватно води и промени във всеки един орган и във всяка една система. Освен това, до 40-та си година вече имаме натрупани някакви хронични заболявания, които сме прекарали, приемаме различни медикаменти, подложени сме на немалък стрес до този етап от живота си, текат различни психологични моменти, като например порасналите деца напускат семейното гнездо, правим си равносметка за това какво сме постигнали в живота, т.е. симптомите, които изпитваме, се обуславят не само от структурните промени в щитовидната жлеза, но и в една цялост, погледната от всичко, което се случва в живота ни. Така че да, очакваме промени и в функцията на щитовидната жлеза, но те са обусловени от различни фактори, включително и генетични, разбира се. Това всъщност са и годините, в които
Жените постепенно навлизат в прехода към менопауза и изпитват симптоми като тревожност, безсъние, умора. А може ли дисфункцията на щитовидната жлеза да засили тези симптоми? Категорично. Когато имаме симптоми като безсъние, тревожност, умора, очевидно имаме някакъв подлежащ процес, който ги обуславя. Този процес, както казах, той може да бъде различен. Може да бъде резултат от прекомерно количество стрес, може да бъде резултат от някакви подлежащи остри или хронични заболявания, може да бъде резултат от нарушения и на щитовидната функция, като резултат дали от генетични, дали от функционални промени. Когато имаме промени в щитовидната функция, те могат да се проявят в двата полюса. В единия случай имаме хипофункция на щитовидната жлеза, което или намалена функция на щитовидната жлеза, което много често се проявява с умора, забавен метаболизъм, когнитивни промени, т.е. забавене на мисленето, една силно изразена мозъчна мъгла. От друга страна, на другия полюс е хиперфункцията на щитовидната жлеза, където имаме една усилена тревожност, един по-засилен метаболизъм, загуба на килограми, едно постоянно такова нервно напрежение, някакво нервно очакване. Така че със сигурност, ако имаме фон, на който се изявяват нарушенията в щитовидната функция, да, те усилват категорично и симптомите, които са характерни само и са свързани само с нейното нарушение. Да. Кои микроелементи са важни за нормалната функция на щитовидната жлеза, като селена често се споменава в този случай? Защо е толкова важен? Не можем да кажем, че има само един единствен елемент, който е важен за функцията на щитовидната жлеза, защото тя е много комплексен орган. Макар и много малка, тя изпълнява изключително важна и голяма като обем функция в организма. Свързана е с абсолютно всички метаболитни процеси и обуславя до голяма степен регулацията на нашия метаболизъм. Така че нейната регулация и нейната функция се обуславят от много ензими, от много микроелементи и макроелементи. Но да, селенът категорично е един от микроелементите, които най-често свързваме с функцията на щитовидната жлеза. Защо? Защото той има отношение не към производството на щитовидните хормони, той има отношение към осигуряване адекватната функция на самата жлеза, на щитовидната жлеза. Когато говорим за щитовидна функция, тук разбираме няколко основни процеса. На първо място това е синтез на хормони. На второ място това е активация на тези хормони, защото самата жлеза произвежда прохормон, така нареченият F3, познат, предполагам, на дамите, който трябва да се превърне в активният хормон F4, за да осъществи своето действие. И следващата много важна функция на селената е да осигури защитата на самата щитовидна жлеза, защото тя е един от органите в организма, който работи в условия на постоянен оксидативен стрес, предвид на много силното оксидативно натоварване. За да произведе щитовидните хормони, щитовидната жлеза използва водороден пероксид. Така че това е една много силно оксидативна среда, която при всички положения, ако жлезата не е защитена, може да нанесе структурни функции. И това е част от ролята на селена, да осигури тази функционална защита на самата жлеза от вредното действие на оксидативният стрес. И както казах, превръщането на хормонът Т3 в активната си форма Т4 е зависим, защото това превръщане или това конвертиране всъщност се осигурява от група ензими, които са селенопротеини. Т.е. за да бъдат активни те и да осъществят своята функция, селената е изключително важна част от тяхната структура. Интересно е, че щитовидната жлеза е малък по обем орган, но е най-богатият орган на селен в организма. Така че, макар и в малък обем, имаме натрупано голямо количество микроелемент. Затова, както казах, не за самата и функция, но по-скоро за осигуряване на правилното и функциониране, селената е изключително важен. Да, добре. Така, в този ред на мисли можем да поговорим всъщност и за адаптогените, като балансьори на нашия организъм.
Имат ли някакво въздействие позитивно върху действието на щитовидната ни жлеза? Може би само добре да кажем пак какво е адаптоген, защото не всички знаят. Ние сме писали по темата, но все пак. Адаптогените са много интересна група вещества, Да. които са познати на човечеството от хилядолетия и са много често използвани в източната медицина. За традиционната медицина те са обект на внимание в по-късен етап. В последните години се правят изследвания и проучвания по отношение на тяхното влияние върху организма. Когато говорим за щитовидната жлеза, най-вече говорим за адаптогени от типа на ашваганда, женшен, които вече има доказателства, че имат позитивен ефект по отношение на следното. Адаптогените имат отношение към повлияване на стреса. Те индиректно повлияват щитовидната жлеза и общото състояние и усещане за благополучие в организма, предвид ефектите, които имат. Те не действат пряко върху пряко върху самата щитовидна функция. Тоест нямат отношение към производството на щитовидни хормони, нямат отношение към превръщането на неактивната в активната форма, но предвид на това, че когато имаме нарушена функция на щитовидната жлеза, тя се проявява с тревожност, нарушена когниция, забавено мислене, усещане за студ, ниски нива на енергия и така нататък. Много симптомите са характерни и за Хашимото, и за хиперфункцията, когато имаме тази restlessness, т.е. невъзможност да се успокоим и вечно има една тревожност и вечно очакваме нещо да се случи, без да знаем от какво точно се страхуваме и се притесняваме. Адаптогените могат да имат много благоприятен ефект, защото това, върху което те въздействат, е оста, мозък, кортизол, щитовидна жлеза. Т.е. намалявайки и контролирайки податливостта на стрес, реакцията на организма спрямо стреса, намалявайки и повлиявайки кортизоловите нива, правейки ни по-податливи, индиректно успокоявайки мозъка ни, могат да имат благоприятен ефект върху организма. За ашваганда има и научни доказателства в последните години, които показват и по-директен ефект върху щитовидната жлеза. Разбира се, има още доста какво да се желае по отношение на научната достоверност, но се счита, че тя има имуномодулиращ ефект и може да повлияе директно отговорът на щитовидна жлеза към автоимунната агресия. Когато говорим за женшен, неговата основна функция е подобряване на енергийните нива в организма. Тоест, особено при хипофункция на жлезата, много често пациентите се чувстват изключително изморени, нямат сила, нямат мотивация да извършват дори ежедневните си дейности, събуждат се след 10-12 часа сън, без да имат усещането, че са отпочинали. И тук женшен може да помогне, подобрявайки енергийните нива и така допринасяйки за общото усещане за по-високи нива на енергия и за по-адекватна, активност в ежедневието. Това всъщност ще бъде и следващия ни въпрос, свързан с тази постоянна умора, която усещаш дори и след сън. Това характерно ли е при проблем с щитовидната жлеза? Умората е, може би, един от най-често цитираните симптоми, когато говорим за проблеми с щитовидната жлеза, особено когато става въпрос за хипофункция на щитовидната жлеза. Има различни видове хипофункция. Най-често при жените става въпрос за тироидит на Хашимото, който е автоимунен процес, но разбира се, има и хипофункция, която не е обусловена от автоагресия към клетките на жлезата. Много често, когато запитаме пациентите от какво се оплаквате и какви бяха първите симптоми, които ви наведоха на мисълта, че имате някакъв проблем с здравето и търсите лекарска намеса, умората излиза като номер 1 споменаван симптом. Да, това е така. Тя е, може би, симптома, който най-пречи на
качеството на живот и Да. повлиява качеството живот на пациентите, не само на жените, разбира се и на мъжете, защото това да спиш 10, 12, дори и повече часа и въпреки това да нямаш усещането за отпочиналост и за адекватност е нещо, което със сигурност пречи не само на нормалното ти функциониране, но и изпълняването на работни задължения и така нататък. Така че да, умората е нещо, което много често чуваме като симптом от пациентите, но не е единствена. Ако се поразтърсим, ще установим, че има и много други съпътстващи симптоми, които обаче не се, как да кажа, не мислим първо за тях. Ясно. Добре. Добре, а каква е връзката между щитовидната жлеза и метаболизма? Как разбираме, че всъщност нещо не е наред? Връзката между щитовидната жлеза и метаболизма е много пряка. Буквално директна. Щитовидната жлеза е този малък диригент, който отговаря за това как се движи нашият метаболизъм, как успява да направи баланса между прием и изразходване на енергия, как нашите клетки усвояват енергията, как я изразходват, по какъв начин ние успяваме с енергията, която приемаме под формата на храна, да я оползотворим правилно и да субсидираме всички важни процеси в организма. За всичко това са отговорни щитовидните хормони, в частност щитовидната жлеза. Начинът, по който се осъществява баланса между въглехидрати и мазнини, например, е резултат от действието на щитовидната функция. Затова, когато имаме нарушение в функцията на жлезата, когато имаме, например, намаление на функцията, един от първите симптоми, изключая умората, е надаването на тегло, защото организмът забавя метаболизма, забавя начинът, по който изразходва енергията. Пациентите споменават, че качват килограми и дори да адаптират хранителният си режим, почти е невъзможно да свалят тези килограми. Много често се появява запек, който също е симптом, че нещо в начина, по който се случват метаболитните процеси, чревният мотилитет също се забавя. Така че да, щитовидната жлеза има директно отношение към метаболизма. В противоположен аспект, когато имаме хиперфункция, там организма ни буквално е като едно огнище и всичко, което му подаваме като храна, например, той го използва като гориво и разпалва все повече огъня. Затова пациентите с хиперфункция на жлезата губят много бързо килограми без някаква видима причина, т.е. без да ограничават енергийният си прием. Имаме нарушения в съня, т.е. метаболизма и всичко, което се случва в организма, се движи на бързи обороти, така че усещаме, че начина, по който се работи тялото ни, е различен. Много често пациентките казват: различна съм, тялото ми не ме слуша, не мога да разбера какво се случва в тялото ми. Не мога да сваля килограми по начина, по който съм го правила преди, или пък опитвам се да кача някой друг килограм, обаче не успявам. Така че разбираме го по трудния начин. Така да се каже, че нещо в организма не е наред. Всъщност много жени мечтаят за това да имат бърз метаболизъм. Казват: искам да имам много бърз метаболизъм, за да мога бързо да обработвам всичко, което влиза в... Всяка една крайност не е здравословна, не е и оправдана. Тоест, всеки организъм си има свой собствен ритъм, който се определя и от щитовидната жлеза. Тук влизат и много генетични механизми по отношение управление на метаболизма и ако ние никога в живота си не сме успявали да загубим килограми бързо, в момента, в който видим, че, да кажем, в рамките на една седмица загубим повече от 2 кг или в рамките на месец загубим повече от 3-4 кг, това със сигурност ни дава сигнал, че нещо в организма ни не работи както трябва. Това не е здравословен метаболизъм, реално. Точно така, и че има някакъв проблем, има някакво отклонение от нормалния начин, по който функционира тялото ни. Добре, в този ред на мисли има ли конкретни храни, с които можем да подпомогнем функцията на щитовидната жлеза, или някакъв хранителен режим, който може да бъде препоръчан на пациенти, които изпитват проблеми с жлезата?
Храненето и изграждането на адекватен хранителен режим е много важен не само за щитовидната жлеза, въобще за цялостното ни здравословно състояние и за всеки един орган и система, който искаме да функционира правилно. Тоест, ние трябва да му подадем правилните структурни елементи, за да може той да изгради първо тъканите си и след това да осигури собствените си процеси. Не мога да кажа, че има някаква специална диета, която е предназначена само и единствено за щитовидната жлеза. По-скоро тук важат правилата за изграждане на балансирана диета, която има противовъзпалителна насоченост. Защо? Защото когато говорим особено за хипофункция на щитовидната жлеза, както казах, една от най-честите причини това е Хашимото, когато имаме автоимунен процес, т.е. организма, имунната система разпознава клетките на щитовидната жлеза като чуждо тяло и насочва собствените си агенти с цел да ги отстрани, да ги унищожи. Това се случва, защото имаме един повишен възпалителен фон. И когато говорим за възпалителен фон, не става въпрос за инфекция, а говорим за това как тялото ни реагира спрямо собствените си органи и системи и кои защитни механизми активира. Така че подаването на хранителни вещества, които балансират енергията в тялото, които потискат ексцесивното възпаление, е много важно. Специално за щитовидната жлеза, както казах, достатъчното количество на селен е много важно. Храните, които е добре да включим, за да подпомогнем доставянето на селен и усвояването на селена от жлезата. На първо място са морските дарове. Миди, стриди, скариди, октоподи, калмари. Там ли е селен? Да, там е селена и те са много богати на селен. Яйцата също са доста добър източник на селен. Жълтъка. И са добър балансьор, защото освен селен в тях се съдържа и достатъчно количество цинк, което също е важно за правилното функциониране на жлезата. Червеното месо, субпродуктите, черен дроб, воденички за хората, които обичат този тип продукти, също е нещо, което допринася, особено червеното месо, допринася за подпомагане вноса на селен в организма. За дамите, които спазват обаче вегетариански режим на хранене, е важно да кажем, че при тях субпродукти, червено месо на практика са неща, които не могат да влязат в хранителният режим. Затова грах, нахут, киноа, овес, този тип храни могат да подпомогнат въвеждането на селен в организма. Добре, обаче ако имаме някаква хиперфункция на щитовидната жлеза и ядем храна, консумираме храна с много селен, това всъщност не е ли някакво противоречие? Не знам дали... По-скоро, да. Спрямо това дали е хипо или хиперфункция, може би трябва все пак да има някакво съобразяване с хранителния режим, защото селена би трябвало... По-скоро проблемът, когато имаме свръхвнос на елемент, не е толкова с селен, колкото с йод. Тоест при хора, които не живеят в йод дефицитни райони, т.е. когато имаме ендемичен йоден дефицит, при тях трябва да внимаваме с допълнителния внос на йод. Селенът, честно казано, по-рядко можем да направим излишък от селен. Да, така че не мисля, че това е нещо, за което трябва да се тревожим. По-скоро фокуса трябва да бъде върху това да внасяме адекватен прием на белтък, защото белтъкът, знаете, той е структурен елемент на ензимите, на хормоните, да внасяме и то качествен белтък, да внасяме разнообразие също така от фибри, защото фибрите са храна за чревната микробиота, която е пряко свързана с имунната система, а в ситуация, в която имунната система е под алърт, така да се каже, и се опитва да унищожи собствените си органи, последното, което искаме да я активираме допълнително. Добре, има ли връзка между хормоналните промени, настъпващи с прехода към менопауза и появата на Хашимото? Да, категорично има връзка. Всички проучвания показват, че
промени в функцията на щитовидната жлеза се свързват, когато се появяват след 40 годишна възраст и то когато започне хормоналните промени и започне този преход към менопауза. Естрогенът аз съм казвала друг път, хормонът, около който ние градим своята женственост и здравето си като жени в активните си репродуктивни години. Няма тъкан и орган в нашето тяло, което да не е естроген зависимо и което да не е богато на естрогенови рецептори, като щитовидната жлеза не прави изключение. Естрогенът има много силно изразен противовъзпалителен ефект, когато е в адекватните си нива. Тоест той потиска възпалителните процеси, контролира възпалителните пътища, потиска агресивността на имунната система, за да може... Това има и своя биологичен смисъл, защото износването на плода също е такъв процес. И когато започне да отпада в прехода към менопауза неговото потискащо влияние върху възпалителните процеси, тогава се създават условия за повишаване на този възпалителен фон и активирането на имунната система към тъканите на щитовидната жлеза е един от тези процеси. Проучванията показват, че при жени, ако да кажем рискът за жени преди 40 години е между 12 и 20% от развитие на автоимунно състояние на щитовидната жлеза. След навлизане в менопауза около 30 до 40% от жените имат такъв тип нарушение, което категорично прави нарушенията в щитовидната жлеза един от най-големите рискове, свързани с прехода към менопауза. То всъщност това ми беше следващия въпрос. По-често ли се отключва и обострия Хашимото при жените след 40? Да, поради причините, които казах. Отпадащото действие на защитната функция на естроген, промената в прогестеронът, т.е. всичко това и промените въобще в хормоналният фон на организма, които са свързани и с промените в метаболизма, в липидния метаболизъм, в начина по който тялото ни усвоява основните елементи, в начина по който реагираме на стрес, начина по който се активират имунните ни клетки в организма е много по-различен в менопауза, отколкото в активната ни репродуктивна възраст. Знаем колко е важен и приема на витамин D3, особено за дамите след 40, навлизайки вече в прехода към менопауза. Този витамин има ли някакво действие за нормалната функция на щитовидната жлеза? Витамин D3 е важен не само за жените след 40, ако трябва да бъдем точни. Той е важен във всяка една възраст, защото витамин D има отношение почти към всички метаболитни процеси в организма. Може би ще се повторя, но искам да е ясно. Ние продължаваме да го наричаме витамин, но реално в последните години знаем, че той има хормонална активност и реално функциите, които има в организма, са измерими с тези на всеки един хормон. Витамин D и щитовидната жлеза също са много пряко свързани. Той няма отношение към прякото производство на щитовидни хормони, но неговата функция е имуномодулираща. Тоест, той подпомага правилното функциониране на жлезата, подпомага потискането на активността на имунната система спрямо клетките на щитовидната жлеза. Дори има проучвания, които директно показват, че витамин D и адекватните и подобряването на нивата на витамин D на пациенти, които имат хипофункция на щитовидната жлеза или тироидит на Хашимото, може директно да доведе до намаляване на антителата спрямо щитовидната жлеза. Тоест, при всички положения, нормализиране нивата на витамин D имат положителен ефект и върху щитовидната функция. Пак казвам, индиректно, чрез подобряване на метаболитните процеси, имуномодулацията и в някои случаи с намаляване на директно нивото на антителата спрямо щитовидната жлеза. Възможно ли е ТСХ да бъде в референтни граници и въпреки това да има проблем с щитовидната жлеза? Категорично е възможно ТСХ да виждаме в нормални граници и въпреки това пациента да имат специфичните оплаквания, които са характерни за нарушенията във функцията на щитовидната жлеза. Много често това е причината
проблем с жлезата да се пропуска и да остава недооценен много дълго време, дори години наред. Още повече е важно да уточним, че референтните граници трябва да бъдат различни и трябва да се гледат в единство с възрастта на пациента. Защото научните доказателства с последните години доказват, че стойностите на ТСХ в продължение на живота на човека имат една U-образна крива. Тоест, абсолютно нормално е в по-късна възраст да имаме по-високо ниво на ТСХ и това да бъде абсолютно нормално и пациентите да нямат заболявания, да нямат и симптоматика. Така че, когато говорим за ТСХ и за неговите референтни граници за оценка здравето на жлезата, трябва да знаем, че никога не оценяваме щитовидната функция само и единствено чрез стойността на ТСХ. Винаги трябва да гледаме в цялост. Изследваме щитовидните хормони, Т3, Т4, изследваме стойностите на антителата, правим ехография, защото много често преди ехографията и антителата, и хормоните също могат да показват адекватни нива и въпреки това да установим, че има нарушение в жлезата. Тоест оценката трябва да бъде абсолютно холистична, да използваме всички методи, които имаме в комплекс, точно така, за да направим и категорично да заключим има или няма проблем с щитовидната функция. Един въпрос, който често ни питат читателките на Фемена. Винаги ли е необходима операция при наличие на възли на щитовидната жлеза? В никакъв случай не е необходимо да бързаме с оперативната намеса на възли на щитовидната жлеза, защото наличието на възел не е показание за операция. В никакъв случай. 90-95% от възлите, които се установяват, са абсолютно доброкачествени. И когато се обсъжда наличието на на оперативна намеса, трябва да се вземат предвид няколко факта. Кога е необходимо да се говори за оперативна интервенция? На първо място, когато имаме съмнение за злокачествен процес. Тоест, когато сме проследили този възел в течение на времето, установили сме, че има промяна в неговият характер, неговите граници, виждаме, че има промяна в определени зони и така нататък. На второ място, когато щитовидните възли пречат на нормалното, дишане, говорене, преглъщане, когато има притискане на трахеята и така нататък. Когато има процес, който е по-голям и който представлява козметичен дефект. Така че това са основно показанията, когато можем да кажем, че се налага да се говори за оперативна интервенция. В останалите случаи проследяваме, използваме всички възможни средства, които имаме. Лабораторни изследвания на жлезата, регулярна ехография, когато се налага тънкоиглена биопсия, има и други нови методи, които влизат в съображение. И преди да се направи цялостната оценка и данните събрани от всички тези изследвания, не бързаме да посягаме към скалпела. Което е чудесно. Кога продуктите имат реална роля като подкрепа на функцията на щитовидната жлеза? За да имаме адекватна подкрепа на един продукт към щитовидната жлеза, той трябва да отговаря на няколко условия. На първо място, съдържанието и активните съставки на продукта да отговарят на дефицитите и на това, което организма има нужда, организма на пациента има нужда. На второ място, продукта да бъде с гарантирано качество, съставките да имат проследяемост и гаранция за качество. На трето място, продукта трябва да бъде безопасен за употреба. Така че, когато успеем да напаснем правилният продукт с правилният пациент, ще получим най-адекватният резултат. Другото, което е важно в този огромен избор, който има на пазара от медикаменти, е да знаем, че не винаги препоръката от съсед, приятел, колега или случайният избор в интернет е най-доброто за нас. Пак казвам, има особености на нашия организъм. Всеки пациент има специфични симптоми, има специфично състояние, има придружаващи заболявания, които трябва да бъдат взети в съображение, когато избираме подходящият продукт. Затова, когато имаме нужда да подпомогнем и да подкрепим щитовидната си жлеза, не трябва да търсим просто нещо,
което да й помогне, а търсим продукт, който да има правилните съставки, за които знаем, че има доказан ефект по отношение подкрепата функцията на жлезата. В случая, в моята практика, аз имам много добър опит с Рита Плюс, защото, както казахме, селенът е изключително важен за правилното функциониране на щитовидната жлеза, а той е един от съставките в Сарита. Освен това, там можем да намерим цинк, който е другият важен елемент за здравето на щитовидната жлеза. Елтирозин, който е структурен елемент и който оформя химичната структура, гръбнака на хормоните. Намираме ашваганда и женшен, а те, вече споменахме, имат отношение към подобряване на симптоматиката, общото усещане за благополучие. Така че напасвайки съдържанието на активните съставки в един продукт, неговото качество, доказан произход, възможността да получим адекватен съвет от медицински специалист, когато избираме продукт и съответно нуждите и симптомите на пациента е най-правилният подход. Супер, благодаря много за ценния съвет. Да, благодарим много за участието отново, доктор. Герова, ще ви поканим пак сигурно за трети път, понеже винаги видеята с вас така предизвикат интерес. Вие, дами, продължавате да следите подкастите на Фемена. Материалите на доктор Герова ще откриете на страниците на платформата. И до нови срещи!